и звук. Работи. Доверете ми се, ще бъде хубаво, колкото и драматично да е, ще се забавляваме. Как сега се държим за ръце, така за през целия филм да не се пускаме, да си вярваме, да си имаме доверие. Де половинки за те? Ето половинка на половинката. За тебе, бро. Ей, така ще е перфектно между тях. Да, ще има тежки моменти, но ще се струва накрая, наистина. Коста! Дали тук ги така се вести? Вярвам, че филма наистина е наша кауза и наистина може да промени нечий живот, дори един ден, ще си е струвало.